Алекс Ю Шоу. 300 секунди мъдрост всеки ден, за да те вдъхнови да живееш един живот, който си заслужава. Изпълнен с много здраве, много радост и значимост. Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Алекс Ю и вие гледате шоуто на Алекс Ю, където ви вдъхновяваме да живеете един живот, който наистина си заслужава. Днеска ще говорим за това как да премахнем страхът и стресът от нашия живот и ги заменим с какво? Знание. Единственият начин да премахнем страхът и стреса. Темата на днешния разговор е много дълбока и интересна. Моля ви, изчакайте докато свършим това видео, за да съдите тази тема. И темата е: може ли Господ да изпита страх? На тази тема след това видео дайте вашите коментари. Страх, Господ, ти, ние всички. Така, какво имаме предвид под може ли Господ да изпита страх? Първо ще дам отговора и това е не, не е възможно. И сега ще обясним защо. Защото Господ, и в този контекст използвам думата Господ, но ти можеш да използваш каквото искаш. Аз използвам думата Господ, защото това е дума, с която сме запознати. Но в това число имаме пред енергията, цялостността, съзнанието, високия разум, всичко и всички ние, животът, както искаш го наречи, Господ, Бог, няма значение. Ние използваме дума, за да си улесним разговорът. Господ не може да изпита страх, защото Той е най-високата енергия, която съществува. А тоталността, всичко, това съзнание и тази енергия, която е, тази любов, която е Господ, не може да изпита страх, понеже вибрацията на тази енергия е много по-висока от ниската вибрация на инстинкта страх, който ние изпитваме. От друга страна, още по-голямата причина, защо Господ няма как да изпита страх, е защото Той е всичко и като бъдейки всичко, означава, човешки думи, че се знае всичко. Не може да изпиташ страх, ако всъщност знаеш всичко, ако си всичко. Затова се казва в религиите, че Господ знае всичко, че навсякъде и на Господ всичко му е, всичко знае по всяко на време. Има се предвид тук, аз мисля, че не е преведено как трябва, има се предвид тук, че Господ е всичко. Не, че знае всичко, защото това е една дума и не може да преведе точно какво се означава. Е всичко е реалността, Господ е всичко. И в същия този момент означава, че знае всичко, защото е всичко и това също означава, че няма как да се изпита страх. Сега, човекът, ти и аз изпитваме страх, защото ние виждаме себе си, това его, което сме конструирали тук като човечество, вижда себе си като нещо отделно, разделно, самотно, че трябва да се бори срещу всичко останало, за да създаде живот и да оцелее. И в същия този момент изпитва много незнание, защото се отделя и не знам какво ще стане, не знам дали ще мога, ще оцелея ли, кой какво ще ми направи, аз съм отделен, затваряме се. И когато живеем в незнание, няма как да няма страх, отделност и незнание. Затова ние хората изпитваме, и то най-вече на подсъзнателно ниво, един страх, от който няма откъсване. Ние може, за да премахнем страхът и да се върнем обратно в Божията си светлина, в това всъщност, което сме тук вътре, това, което е в нас, е Господ също както цялостта, която говорих преди малко. Енергията, която ние сме, съзнанието, което ние сме, е директно от цялостта, от светлината, от Господ, както наричаме. Ние не сме различни от Господ, но ние просто сме загубили тази същност или забравили за кратко време, като сме се забили в една дупка на едно его, което живее постоянно страх. Няма как да е по друг начин. Защото ние сме се отделили от целостта, която е знанието. Когато се върнеш в целостта с работа върху себе си, медитация, да контемплираш и да размишляваш и в настоящия момент да се върнеш и да изпиташ дълбоката любов, която е в тебе и да дадеш възможността на любовта да просто да разцъфти от тебе, с това идва и абсолютно знание. Вибрацията на любов, на абсолютното знание и страха изчезва. Истинското ти аз, което е истинска любов, което е истинско желание да бъде щастие, да бъде мир, да бъде любов, идва. И с това тази светлина напълно изгасва страха. Няма как по друг начин да е. Защото, мои скъпи приятели, това е твоята истинска същност. Затова се казва, че Господ е във всеки един от нас и Исус го е казал.
всеки един от нас. Има предвид, че вътре наистина това изгрява от нас. Ние просто сме го закупили с един куп егоистични страхове. Скъпи мои приятели, удоволствие да ви помням да живеете един живот, който наистина се заслужава. Спомням с много радост, здраве, щастие и значимост. Защо? Защото ти го заслужаваш. До утре, скъпи мои приятели, много обич. Чао!